Човекът е уникален с непрестанния си устрем към знанието и успеха. От зората на времето, стремежът ни за по-добър живот сега чертае картата на бъдещето. И София Тех Парк е адресът на иновациите. Тук високите технологии срещат бизнеса на 21 век, глобален, иноваторски и ангажиран с решаването на все повече и по-сложни проблеми от ключови за живота области. Комуникациите и сигурността, медицината и биотехнологиите, опазването на околната среда. В София Тех Парк теорията и практиката са едно. Тук се събират върховете на науката и предприемачеството, а амбицията е паркът да се превърне в двигател на икономиката, създавайки нови работни места и благоприятна среда за технологични иновации, сигурният ключ към успеха и растежа. Това отговаря на стратегията на бизнеса да свържем продукта ни с учените и съответно да върнем обратно към бизнеса. Икономика с висока добавена стойност. Да се събере знания, мъдрост, практически умения и желание, ентусиазъм на едно място. Именно в иновациите са фокусирани усилията на стартъп компаниите в бизнес инкубатора. София Тех Парк е дом за десетки млади български фирми с хай-тек профил. Стартъпите в инкубатора се целят в пробиви в най-различни сфери. Предлагат IT услуги от ново поколение. Намират софтуерни решения на проблеми в области толкова разнородни, че обхващат полета от сигурността на базите данни до животновътството. Създават нови и оригинални продукти и дори нови материали. Всичко това в среда, импонираща на младия и предприемчив дух на обитателите си. Основното нещо, с което ни помага София Тех Парк, е връзката с останали предприемачи и бизнеси, с които ние може да обменяме опит, тъй като много от предизвикателствата, които имаме, са едни и същи. Събирането на тези млади хора на едно място помага за много нови идеи, за разработване на нови неща. Младите хора да намерят своя дом, където да се упражняват да бъдат успешни предприемачи. Много от компаниите, които са в София Тех Парк, са наши клиенти и партньори, с които работим много активно, както и някои от нашите инвеститори. Компаниите, стартиращи дейността си в София Тех Парк, имат и едно уникално преимущество. Тук са инкубатора, тук са лабораторните звена, тук ни е конферентната зала, залата за експозиции. Всеки един елемент е много внимателно подбран, така че той да осигурява абсолютно затворен цикъл на целия процес по създаване на наука, на иновации. Такива иновации, че максимално бързо да стигнат до пазара. Но кое е едно от ключовите предимства, осигурявани от парка? Лабораторният комплекс на парка е самото острие на прогреса. Тук младите компании имат достъп до най-новите научни постижения от целия свят, удобно събрани на едно място. Съставен от общо 11 високотехнологични лабораторни звена, ръководени от светила на българската наука, комплексът се управлява от основано специално за целта сдружение. Членове на сдружението са водещи научни институции в България. В тези лаборатории на Тех Парка събрани от най-добрите специалисти в областите, които покриват предметите на дейност на лабораториите. Представители, бих казал, на водещите в България институции, университети. И колкото и да е трудно това, то се получи на ниво синергия, имаме резултати, т.е. работим в комплект. Ценното е възможността да се прави неинституционализирана наука в крайна сметка. Точно защото тук лабораториите са отворени за хора, които не идват с формализиран проект от страна на еди кой си университет, просто идват хора с идея, които искат нещо да се направи и ние сега мислиме дали може да го направим. Уникалното оборудване на много от лабораториите се използва за широк спектър от биологически и химически изследвания с цел разработката на нови продукти на фармацията и хранително-вкусовата промишленост и по-добро оползотворяване на природните ресурси. Това, което ни дава възможност работата с тази лаборатория е наистина много по-бързо и по-лесно да изработваме детайлите, така че да сме по-гъвкави на пазара и да отреагираме по-бързо на нуждите на нашите клиенти. Заедно с лабораториите на София Тех Парк стартираме един много нов проект за здравословна алтернатива на биоорганик витамини. Винаги съм смятала, че София Тех Парк е една възможност и най-вече зависи от теб самия какво ще направиш с тази възможност.
Лабораторията за високопроизводителни изчисления разполага с втория най-мощен суперкомпютър в България. Едни от основните потребители на компютъра са ръководство въздушно движение. Те използват изчислителната му мощ, за да смятат краткосрочни прогнози за времето. Компютъра се използва също от институции като Софийски университет, Технически университет и също представители някои други университети, най-вече от физици, химици и математици. Едно от 11-те звена в комплекса е лабораторията по киберсигурност. Практически в момента няма компания, която да не произвежда или да не използва цифрови услуги. В съвременната цифрова икономика сигурността вече не е просто необходимост. Тя е и конкурентно предимство за всички, които предоставят цифрови услуги. Всъщност лабораторията е място, където ние периодично се събираме и не само се събираме, ми измислим нови неща. Така се раждат и идеи за нови услуги, за нови симулационни среди и защо не и за нови бизнеси, специално насочени в посока киберсигурност. В София Тех Парк се намира и лабораторията по биоинформатика BioInfoTech. Тук е шанса на студентите българските да се докоснат до такава апаратура. Първо да я видят изобщо, второ да се докоснат до апаратурата, трето самите лаборатории и сгради са построени по най-новите стандарти. Така че това е шанса да се види как се правят нещата в момента в съвременния свят. И не само. В тази лаборатория се готви българският отбор по синтетична биология. IGM са първият отбор, представил България на най-голямото студентско биоинженерно състезание на планетата. Целта им е да утвърдят позицията на България на световната сцена, да поставят основите на синтетичната биология у нас и да докажат, че инвестицията в науката е възвръщаема. Това, което много други хора подценяват, е практически огромното мотивационно значение на IGM събитието. Един вид ние показваме на нашите студенти, че те могат и че те са абсолютно равностойни на своите връстници от западните страни. Като най-прост пример мога да дам, че тази година нашите студенти спечелиха сребърен медал, докато студентите от Харвард и от MIT, два водещи световни университета, спечелиха само бронз. А за всичко, което не може да се направи по биологичен път, комплексът разполага с уникален 3D принтер. В света има само още 12 представители от неговия вид. Той може да се използва за прототипиране на различни технологични иновации, трансформирайки компютърния им модел в физическа реалност. Те ни помагат за изработката на инструменти за нашите пластмасови детайли. Има и лаборатория за виртуална и разширена реалност. Не само защото е много готино, но и защото технологията има невероятно широки практически приложения. В комплекса се разработват и системи за изкуствен интелект, както и обратното – устройства, които се контролират дистанционно от човешките мозъчни вълни. Създават се и се тестват за дефекти най-различни високотехнологични продукти от всички възможни области – електроника, алтернативна енергия, автомобилостроене и много други. От 2015 до сега мултифункционалната конферентна зала е била домакин на десетки важни събития от календара на високите технологии. Сред тях са Европейската младежка олимпиада по информатика, Конгресът WebIT и дигиталната неконференция през 2017. Форумът Джон Атанасов е мястото за среща на дръзки иноватори, световни лидери и бизнес гиганти и мястото, където се случва истинският диалог между науката и бизнеса. София Тех Парк има за цел не само да събира визионерите на едно място, но и да стимулира развитието на тези, които ще поемат факела на прогреса след тях. Експериментариумът е предназначен да се превърне в уникален музеен център на иновациите и високите технологии, в който специално внимание ще бъде отделено на децата с отделна изложба, чрез която по забавен и интересен начин те ще се докоснат до света на науката. Експериментариумът ще е и своеобразен шоурум за новите технологии, продукти и услуги, които се раждат в инкубатора. Разбира се, не всичко е бизнес. Всички работещи в София Тех Парк имат достъп до специалните места за спорт и отдих, предвидени в модерното пространство. Зелената зона на София Тех Парк също така е отворена и напълно достъпна за всички софиянци и гости на столицата.
През следващите години тук ще заработи научна инфраструктура за десетки милиони левове. Паркът ще нарасне повече от двойно и ще приюти още модерни лаборатории, още модерни офиси и най-вече още модерни хора. Хора, които с идеите си и с подкрепата на цялата научна и бизнес среда, фокусирана тук, ще отворят очите ни за бъдещето. Нашите големи надежди и усилията, които влагаме, са изцяло в посока София Тех Парк да се изгради като място, където бизнеса, науката и образованието се чувстват като у дома си, и нека този дом да бъде бъдещия адрес на иновациите в България.